Здравей! Хей, Баги! Какво? Радиодемонът е на вратата. Моля? Кой? Какво да правя? Не го пускай! Да говоря ли сега? Давай. Стой! Приятно ми е, скъпа, наистина приятно. Извини рязкото ми посещение, но гледах вашето фиаско по телевизията и не се сдържах. Какво представление! Не съм се забавлявал така от срива на борсата от 29-та насам. Толкова... Спри на място! Каброн нюхо де пера. Знам игрите ти. И няма да позволя да нараниш никой тук. Ти помпозно, жалко подобие на водещ. Скъпа, ако исках да нараня който и да е тук, до сега щях. Но не, тук съм за да помогна.